Святые и праведные, собрались мы во имя предостойку на руководе народа и возлюблен Сын, който е наш Господ Иисус Христос. Молим те, погледни милостиво над нас и помилуй ни, погледни на нас през кръвта на Господ Иисус, през жертвата на Голгота и помилуй ни, прости ни и благослови ни, Господи. Събрали сме да четеме Божието Слово, да се насърчаваме едни и други, да се молим едни за други, за да може да устоим до край и да наследим преголемите обещания, които ти даваш. Но ние, които те обичат, слава да бъде името ти, Свята Тройце, поклон на святото ти име. Всичко това молим със съзнанието, че сме безполезни слуги, но заради името и достоинството на Господ Исус Христос, смеем да просим и това, Отче Святи, в името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Така, някога думи да ви кажа, ние започнахме тия така разбирания, като четем едно Евангелието, Марко, или прочетеме, само няколко думи. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяко създание. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен, а който не повярва, ще бъде осъден. И тези знамения ще придружават повярвалите, в мое име бесове ще изгонват, нови езици ще говорят, змии ще хващат и ако изпият нещо смъртоносно, то никак няма да ги повреди. На болни ще възлагат ръце и те ще оздравяват. И тъй след като им говори, Господ Исус се възнесе на небето и седна отдясно на Бога. А те излязоха и проповядваха навсякъде, като им съдействаше Господ и подкрепяше Словото с знамения, които го придружаваха. Амин. Шестнайста глава. Имаше проблеми с колената, с краката, не можеше да ходи. През
стъпваше на всяко стъпало, по два пъти, за да се изкача, сега ходи, търчи, Господ, Господи, цели го. И един човек, който беше болен от шизофрения, знаете, той стана и свидетел, там радостен, весел, лесно. Да се разгледа, вика, моите родини, близки приятели, всички вика, тая болест е нелечима, ти заблуждаваш, обаче аз се чувствам свободен, радостен, нямам проблем. Един грамаден мъж. И може би поради техните свидетелства ни поканиха, молихме се за много хора, усеща се, че е голямо помазание, усеща се, че си и съпротива. Нали винаги, той има и такива неща. И така ние ще се събираме тук да се молиме за нуждите на Божия народ. Това е нашето събрание. Всеки, който вярва, и чухте думите на Господ Исус Христос, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Всеки, който е повярвал и се е кръстил, за нас е наш брат и сестра. И ние за такива хора ще се молим, те желаят да се молим. Ще се молим и за вашите родини, близки. И сега искам да прочета 13 глава от Марка за последните признаци на последното време, за да можем да се насърчаваме едни и други, да се молиме, молете се да ни отмине всичко това, което има да върнете върху Вселената. И Господ е силен, защото Той казва да се молим, за да ни отмине. Нашите истерите да ни отмине. Той знае как да ни обаче. Но тия събития, за които Господ Исус говори, те ще станат. Искаме или не искаме, ще се случи. Когато излизаше от храма, един от учениците, от неговите ученици му каза: Учителю, виж какви камъни, какви здания. А Исус му рече: Виждаш ли тези големи здания? Няма да остане тук камък на камък, който да не се срине. И когато седеше на Елеонския хълм срещу храма, Петър, Яков, Иоанн и Андрей попитаха насаме: Кажи ни, кога ще бъде това и какъв ще бъде знакът, когато всичко това предстои да се изпълни? А Исус започна да им казва: Пазете се да не ви подмами някой. Мнозина ще дойдат в мое име и ще кажат: Аз съм помазаникът, и ще подманят мнозина. А когато чуете за войни и слухове за войни, не тейте се смущава, това трябва да стане. Но това не е още свършекът, защото народ ще се повдигне против народ и царство против царство, ще има трусове, на разни места ще има и глад. А тези неща са само начало на страдания. А вие внимавайте на себе си, защото ще ви предадат на събори, в синагоги ще ви бият и пред управители царе ще бъдете изправени заради мене, за да свидетелствате пред тях. Обаче трябва първо да се проповядва благовестието на всички народи. А когато ви поведат, за да ви предадат, не се безпокойте предварително какво ще говорите, но каквото ви се даде в този час, това говорете. Защото не сте вие, които говорите, а Святия Дух. Брат, брата ще предаде на смърт и баща, чадо и чада ще се повдигнат против родители и ще ги омъртвят. И ще бъдете мразени от всички народи. Заради моето име, но който устои до край, той ще бъде спасен. И когато видите мерзостта, която доказва за последния и за която говори пророк Даниил, стояща там, където не подобава, който ще нека разбира, тогава тези, които са в Юдея, нека бягат по планини. И който е на къщния покрив, да не слиза в къщата си, нито да влиза да вземе нещо от нея. И който е на нива, да не се връща назад, да вземе дрехите. А горко на непразните, на кърмещите, пред онези дни, при това молете си, да не стане това зиме, защото през онези дни ще има скърб, не бивало до сега от началото на създанието, което Бог е създал.
нито ще има такава. И ако Господ не съкратеше тези дни, не би се избавила ни една плът, но заради избраните, които Той избра, съкратил едните. Тогава, ако ви каже някой, тук е помазаникът или ето там е, не вярвайте, защото ще се появят лъже помазаници и лъже пророци, които ще покажат знамени и чудеса, за да подмамят, ако е възможно избраните. А вие внимавайте, ето предсказват ви всичко. Но през онези дни след това да искат слънцето ще потъмнее, луната няма да даде светлината си. Звездите ще падат от небето и сините, които са на небето, ще се разпадат. Тогава ще видят човешкия син и нещо облаци с голяма сила и слава. И тогава ще изпрати ангелите си и ще събере избраниците. Избраните му от четирите ветрища от края на земята до края на небето. А научете притчата от смоковницата, когато лоните ни вече обмекнат и развият листа, знаете, че е близо лято. Също така и вие, когато видите, че става това, да знаете, че то е близо при вратата. Истина ми казвам, това поколение няма да премине, докле не се бъде всичко това. Небето и земята ще преминат, но моите думи няма да преминат. А за онзи ден или час никой не знае, нито ангелите на небесата, нито синът, нито отец. Внимавайте, бъдете и молете се, защото не знаете кога ще настане време. Понеже това ще бъде както кога човек, отивайки в чужбина, оставя къщата си и дава власт на слугите си на всеки неговата работа, заповядва и на вратаря на дни. И така бъдете, защото не знаете кога ще дойде господарът на къща. Вечерта ли или сред нощ, или когато пеят петлите или сутринта. Та не ви като дойде неочаквано да ви намери да спали. И каквото казвам на вас, на всички го казвам, бдете. Така, може да седете. Сигурно сте слушали проповеди на тия това слово, което някои го отнасят само за края на вековете. Но Господ Исус Христос тук говори и за падането на Йерусалим. Когато Веспасиан беше пред вратите на Йерусалим и когато беше заграден за копи, тези думи са били проповядвани от апостолите, но голяма част от евреите не са обърнали внимание и вместо да слушат това, което са говорили християните, обаче са избягали от Атак Йордан, главно в град Пела. И вместо да послушат думите на апостолите, на християните, те са отишли в самия град, за да скрият зад крепостите. Освен това, това е било и по време на Пасхата. Така че от целия свят са дошли юдеи на поклонени и при това разрушаване на Йерусалим. Бог дава благоволение ми, като Веспасиане заградил Йерусалим, окопите си изкопани вече, но умира Нерон в 68 година и той оттегля войските си и това е времето до 70-та година, за да може да бягат хората и да напускат Йерусалим. Но вместо да напускат, вместо да не се връщат, като виждат тия неща, те бягат и отиват в Йерусалим. И така, след смената на няколко императори, един след друг такива военачалници, накрая войските избират Веспасиан за император и Тит остава да разруши Йерусалим. И който желая, може да прочете книгата на Йосиф Флавий в Юдейската война. Там е страшно това, което тук е описано. И там е описано около 1 100 000 жители са избити, около 200 000 са разпънати на кръстове.
Всички тия, които са викали разпни го, явно след това са получили същото, което Господ казва, който ръка, която пролива кръв и нейната кръв ще бъде пролята и всичко това се изпълни. Но по-натам той съобщава и за последното време, когато слънцето ще намалее светлината си, ще потърне и така нататък. Тия събития не са станали и те ще станат. Дали вие знаете покъде, кои сте слушали и проповеди, че ще стане грабване на църквата преди да дойдат тия събития, но това учение ние да го приемаме, защото тук четеме, че ще бъде такава скръп, че ако Бог не съкрати дните и избраните няма да могат да спасат, но заради избраните ще съкрати дните. И тогава тия, които проповядат, че стане грабване на църквата, ние не можем да съгласим Бог да остави избраните, а това да грабне други. Избраните се да тук на грабване църква. Но предстоящо е изяваването на презрение на личността антихрист, който ще се представи и ще говори като агне, но ще бъде в овча кожа. Уж за доброто на народите. И тук трябва да кажем истината, че в новия проект по вероизповедание се изисква децата в детските градини, в училищата да изучават вероучение, но това вероучение да бъде вероучението на будистите, вероучението на мюсюлманите, на юдеите и на всички други религии. Така че децата да имат обща представа. А точно това е хитростта на лукавия. Има много проповедници, които наглед изгледа и на нас ни харесва това, всички вероисповедания да съберем и да стане една църква. Вие знаете, че скоро руският патриарх Кирил се срещнаха с папата в Куба и там поставиха основи на разбирателство между католическата и православната църква и има такива желания и проекти с така нареченото икуменическо движение, където всички църкви, вероизповедания, православни, католици, евангелски, такива протестантски, да се обединим. И целта е, като се обединим, глава на това обединение да бъде точно това презрание. Антихриста. Един руски архиерей е имал едно самобедение, че се възцарява личността антихрист. Между другото и аз имах такова самобедение, само че не така като него, а само видях, че за съжаление на неговото възцаряване има и християни от всички вероизповедания. И така антихрист попитал, какво желаете вие православните, ами да се изпълнява всички наши традиции по канона на православната църква. И той каза, добре, на православните никой да не пречи да се изпълняват традициите и обичаите. Какво искате вие, католиците? Ами да се признаем, че папата е заместника на апостол Павел, Петър, на апостол Петър, като глава на църквата. Да, вярвайте си, че папата е заместника на апостол Петър. Какво искате протестантите? Ами искаме за всеки човек на планетата да напечати по една Библия. Напечатайте Библия за всеки човек на планетата. Друг има ли нещо да пита? И тогава става един възрастен там служител и казва:
това е най-важното. А кое е най-важното? Ами вярата в нашия Господ Исус Христос. Да се кръщаваме и да вярваме в нашия Господ Исус Христос, защото който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Обаче антихрист ударил по масата и казал: "Къв Христос? Аз съм Христос." Това е съновение на един руски архиерей. Така че всичко може да ни се разреши, да правиме, да се молиме, да си изпазваме традициите и обичайте. За съжаление, покойният Джерми Желев, аз го чух при едно интервю, го попитаха: "А вие християни ли сте?" Той казва: "Аз уважавам традициите и обичаите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог." Така че само традициите без вярата няма да стане. Няма да стане. И затова ние в последно време казва тук Господ Исус Христос: "Внимавайте на себе си. Внимавайте. Ще дойдат различни учители. Какви ли не, и те идват се. Къде ли? От изток, от запад, от те знам какви." Сега тия Цветелина, какви са тия там, където... Как се казва това? Тия камъни, дето лежат хора. Формалин. Формалин? Формалин. Магнити. Маса християни са наредени там и след това имат проблем. Него, ние един брат Павел от Илгора. Ела бе, само един лев, бе, само за един лев лежиш един час, вика там на едни... Облъчват ли се? Ами облъчват ги нещо и всички болести, лекуват всички болести. Ами сега хич не е добре. Да помнете на това. Кой няма това? Ами може да ходи, хич не е добре. Моля? Брат Павел, хич не е добре, не може да ходи. Не е добре, ма как че е добре? Това е източна религия, той ги натоварва с разни дяло. Той си е купил и пояс лежи на него. Купил си оттам от тия камъни пояс и лежи на него. Той си е направил и си на тези. Те продават хилитата пояс и с тия камъни. Те затова по един лев лежиш и после купиш пояс. 700 лева. Разберете го това, не е играчка. Също той с... Те са не точни човека, който да им плащат. И те си набират хора, които да им плащат. Ма християни отиват там. Нали, ето и тя ходила. Е, на това му се казва суеверие, в празнотата да се вярва. И не вярвайте на никакви чудеса. Китайско чудо, руско чудо, чудото на този към беше. Сибирско чудо. Химика там. И минете по църквите и гледам се Старамарта, другите броят капките и какво бе Старамарта. Ма вика тук един измисъл, едно лекарство вика: "Всички болести лекуваме." Ти вярваш ли? Тогава да закриваме всички болести и пирогов там и да пиеме от капките и готово. Не ви вярвайте, защото това са пътища към източните религии. Това е едната страна, другото идва от запад. Та е разпуснато се от църквата. Слава Богу, че в България има малки такива отклонения по протестантски църкви, може вътре да се играят танци. Може да се пее, може да се прославя Бога, но вътре да се танцува пред лицето на Бога. Ама цар Давид е танцувал. Къде е танцувал цар? Улица. На улицата, когато идваше от победата. Да. Верно, жена му го презрял, говори, че играе и танцува. Той се радва на победата, а не е в храма, не е в света свети. И затова трябва да имаме това благоговение и страхопочитание към местата, които са осветени от Божието присъствие. Има един стих, където апостол Павел, Деяния на апостолите, казва там на атиняни: "Бог не живее в ръкотворени храмове." И сега много протестанти взимат тия думи и казват: "Ами тия храма ние не ги признаваме. Александър, Невски и другите, това не са храма." Ели да речеме дори храма в Йерусалим.
Но той говори за други храмове. Като е вървел и обикарал из Атина, е видял, че на всеки бог там, гръцки, е имало храмове, и не само храмове, а и храмчета, които са изобразявали дадения храм, малки, и са се продавали. Както да речем и тук да се направи едно на Александър Невски някаква отливка и да се продава като храмче. Бог не живее в такива храмове, защото Исус Христос казва, Господ го казва, не го казва ма. Всичко, което е в храма, се освещава от онзи, който го обитава. Значи Бог обитава храма. Освен това, Господ Исус Христос казва, където двама и трима са събрани в моето име, аз съм там между тях. В какво име се събират по храмовете хора? И в католически, и в православен, кой? В името на Господ Исус Христос. И ние вярваме, че Неговият дух е там. И ние вярваме, че Неговият дух е тук. И ние усетихме Неговото присъствие вчера в Ловеч. Когато се молихме, хората казваха голема благодат, присъствие, сила, изпълниме сила. Къде е тази сила? Къде е? Идва от Святия Божий Дух. Сега казвам и това откровение, което видях като се изписа, като на екран. Не е важно какво мислят другите за вас. Не е важно какво мислите и вие за себе си. Но е много важно да се облечете в сила отгоре. Искайте и ще ви се даде сила отгоре. Защото в последно време ще устоят само ние, които имат сила отгоре. Оние, които мислят, че много знаят, много разбират, няма да стане. Ето, кои ще имат сила отгоре? Тие, които когато ги извикат да ги разпитват, следователите, няма да разчитат на това, че много знаят. А в същия ден Святия Дух, в същия миг, Святия Дух ще им даде какво да отговаря. Нали, какво да отговаря? Ето аз съм викан, разпитван съм и ви казвам, че ме беше страх, когато идох пред вратата там и чакам там да ме приеме майор Николов, началник на втори отдел към Държавна сигурност, втори отдел се отнася, се занимава с религията. Казвам, Господи, тук пише Твоето Слово. Когато ви извикат, няма да мисля и какво ще говорите. Няма нищо да мисля, ето влиза вътре, каквото ти кажеш, това ще говоря. Заповядайте с една масна, двама следователи. И аз се чуда на това, което отговарям. Ако съм отговарял по човешки, това никога няма да отговаря. И те ме питат, имаш ли нещо против народната власт? Викам, да, разбира се, имам. Ей, двама са скучиха се, разбира, какво ти си против народа? А чакай, вие ме питат, имам ли нещо? Имам нещо. И какво? Народната власт не е осигурена от българския народ, Библия. За какво ви са Библия? Там пише да не крадем, да не лъжем и да не убиваме. Вие за обратното ли сте? Абе, вика, не сме за обратното, ама ти какво ще кажеш? Там пише за червения звяр. А, вика, червения звяр, аз не знам. Не знам кой е. Червения звяр, едни казват, че е Хитлер, други, че е Сталин, други Ленин. Сега казват, че е Садам Хюсейн. Никой не знае кой е. Още не е дошъл червения звяр. Това е личност антихрист. Не знам. И сега. Този околник Владимир. Ние разбрахме, че ти си съвестен работник, дисциплиниран си, добър гражданин си, обаче си много заблуден. Викам, какво съм заблуден? А вика, ти си заблудил и вярваш в Исус Христос. А той изобщо не е съществувал. Ами той, Исус Христос, е легенда, Петър. Той е легенда. Както е легенда, крали мари. Никога, ако с ума си мислях, не ще да му задам този въпрос.
Викам, а вие обичате ли? Абе от устата ми излезнали тия думи. А вие обичате ли? Кого? Исус ми лея като рихна си стали врут. Мрази го, мрази вашия Христос. А, ток и това показва неговото съществуване. Как? Как може да се мрази нещо, дето го не? Али ти казва, че той не съществува. И го мразиш. Еми, нали не съществува, защо го мразиш? И съм го опитал това, когато не се, не мислиш какво ще отговаряш, Святия Дух ти дава колко. И ти казва това ще отговаряш. Има един случай на ректора на университета по атеизъм в Москва. Нали, робил се, чел, търсил начин да докаже, че Исус Христос не е историческа личност. И накрая излезнал пред студентите и казал, другари, ако Исус Христос не е историческа личност, защо сме стиснали юмруци срещу век? Ако не, нали, защо сме стиснали юмруци, искаме да го унищожаваме? И така, нека да се молим да се облечем в сила и когато имаме проблеми, защото ще дойдат проблеми. Ще видите, че няма да бъде то, е писано там, че ще има малко, ще се отпусне малко така по целия свят, нали, за Христа, но ние знаем какво става сега в Египет, какво става в Нигерия, какво става в Сирия. Христалите ги преследват, избиват, аз съм бег в Египет. Нали, видях как християни и мюсулмани живеят заедно и се разбират един до друг, работят в едно предприятие и се разбират и християни и мюсулмани. И не съм знал, аз съм мислил, че Египет са само мюсулмани. Оказва се, че в Египет има 8 милиона християни. Сега, когато убиха там, не убиха няколко десетина египтяни, копският техен патриарх, се яви там пред президента на Египет да ги защити и тогава казаха, че се вече към 10 милиона. Колко? 10 милиона казаха. Ема станали са 10 милиона, аз хиляди ли те да? Сега? 10 милиона. Сега са 10 милиона. Разбира се, има малко разлика, те са копти. Същото е богослужението, като православните християни, църквите са същите като на коптите. Нали? Но не са към Александрийската църква. Не са присъствали на последните събори. А те са към Александрийската църква. И са същите, но са наши брати и сестри. Има също така и много, там също има евангелски църкви, също има в Египет католически църкви. Има християни. И така по целия свят, но сега са ги подгодили. Четеме, чуваме в Нигерия, около 50% от нигерийците са християни, 50% са мюсулмани. И тия джихадистите взривават църквите на християни. Ето започва горение. Сега тази в събота доведе един такъв обладан човек, здраво да се молим за него и ми казаха, че това човек е убил майка си. Той е убил майка си и иска и церени, тя се кара с нас. Защо не се молите за него? Защо? Ние се молихме, но никакво помазание. Никакво за здраво. Нали видяхте там здраво? Той самия като че ли не иска. Не, искаш това. Той иска да бъде освободен, ама, нали, аз го попитах, вярваш ли, че има Бог? Вярваш. А вярваш ли, че Исус е Син Божий? Не. Запомнете, апостол Яков пише, болен ли е някой от вас, нека призове църковните предвители да се молят за някой да го помажат в Господното име. Гледи, страда някой, нека се моли. Некой от вас, какво значи ли от вас? Християните, за нас и от нас, за християните, когато има проблем да призове дали свещеник или пастир или дякон да дойде да ви помага с масло. И молитвата, която е с вяра, ще придигне страдалеца. Но ако е,
атеисти, антихристи казват, не вярвам в никакъв Бог, няма да стане. Няма да се получи. И аз знам, че много майки имат деца невярващи, много младежи имат родители невярващи, искат техните родители да получат истината, техните родители да повярват, ама то става, разбира се, когато дойде времето и Господ подейства и свата на моята сестра. Говорили сме, разправили сме се, доказвал ми е той, че няма, че всичко това част се заблуждава. Но една нощ се събужда през нощта да отиде до туалетната, излиза от спалната, влиза през холата, край спалната е така, че минава през холата да отиде до. И гледа на потиола седи един черен, грозен, черен, той. Кво правиш тук? Кой те поса тук? Тича до вратата, заключено. Отива, взима пастума, замахнал и той изчезва. На другия ден, другата нощ става двама. И казал му се сам, викай брат ти тук да видим какви са тия. Викам, давчо, тия са дошли да те прибират. Ти цял живот си вярвал, че Исус Христос не е Син Божий. Цял живот си вярвал, че не има Бог. Ама има дявол, а па този дявол си има негови служители и сега ще приберат и ще пратят във ада и там цял. Какво да правя? Какво да правиш? Почваме да се молиме. Айде тук помирне договор, отричай се какви грехове си правил. И викам, пости, иди викам да се пречистиш. И тя сестра ми го заведе там, в църквата, в Лозенец, съгласи се, причисти се и наскоро след това получи там инсулт ли беше, инсулт парализира се, вкарах го в Първоградска и почина човек. Дай Боже да се е спасил. Но това са белези. Надяваме се на това основание, че Господ Исус казва в последно време, който призове, ние четем, който повярва и се кръсти, той е бил кръстен като дете, обаче след това е станал отец. И не е само той. На Димчо ми го познавате, Димчо. Баща му постоянно говори, че Димчо се е заблудил и вярва в Бог. И той си кара колата, той е такъв голем колитиращ. И некъде, къде е било по Германия, къде ли, както си през нощта кара колата, гледа един седи до него. И идва като се връща, казва, кой си ти бе? Кога се качи бе? Той мълчи. Отидахме там в сервиза, тим че му казал да извикам ли братвата? Извикай го, да видим какво става. А Димитре почва да се моли, защото той, щом се е качил в кабината, ще ти заведе на някой и ще ти каже, карай тук направо и ти ще скочиш от някой мозък, ще загине. Това е демонна катастрофа. Какво да правя? Моли се, как? Ами така, дига ръцете нагоре и се моли. И той дигна ръцете там. Господи, милост! Имаме обещание, повярвай, ще спасиш ти и твоя дом. Дома на Захей, дома на Корнели, този затворника там, надзирателът в затвор. Повярваш ти, спасиш ти и твоя дом. Ама няма да стане механично, а ние трябва да се молим за нашите родини. Милост Господ, обърни детето ми, обърни баща ми, обърни родините. Обърни ги, привлечи ги, ти промена сърца и вътрешности. Промени ги да познаят истината, за да може да се спасят. И тогава Господ действа, защото казва Господ Исус Христос, не е по волята на вашия Небесен Отец,
да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат на покаяние. Може би няколко седмици беше преди Чернобил, аз сънувах съм, че съм там някъде в Чернобил. Един руски хор на Възкресение Христово пее: Христос възкреси мер и смерт, и смерт по прав. Идват едни полицаи там, арестуват ги, арестуват хориста, слагат, т.е. диригента, слагат по белезници на ръцете. И в това време се чува гръм. И от небето идва едно някакво бяло тяло, лети, застана между... Интересно, този диригента беше мой познат, посади брат, той е украинец по роду. И наистина той беше такъв диригент на времето в 50-та църква. И Исус застана до тях в бели дрехи облечен. И полицая е така се разтрепера, краката му трепера, целият трепер и той му казва: не бой се, защото не е по волята на моя Отец Небесен да погине нито една човешка душа, но всички да дойдете до покаяние. И сега има разни версии за Чернобил, че умишлено е взревен и така нататък, но Бог го е допуснал. Нищо не става на тази жена без неговото знание. Едно връбченце не пада без знанието на Отец. И всичко това става, за да може да се опомнят, да се свестят и повече хора да се покаят. А в последно време ще идва, ще има много промени. Сега ми се обаждат хората, че децата стават все по-лоши, по-диви, повече ги възпитават. Такива модели на възпитание, инакви модели на възпитание. Обаче истината е такава тук в Библията, че децата ще възстанат срещу родителите и някои ще омъртвят родителите. Ще омъртвяват родителите. Не знаме там къде размокни, къде едни деца, уни вдовиха, убиха деца, а родители. Ще става, това е положението. Защо? Защото се отпадне вероучение. Защото не могат да разберат, че никакви модели на възпитание не могат да променят човека, ако Божия Дух не докосне дете. И ние сме свидетели в четвърто училище, нали, там се започват. По желание на родителите и в 20 училище има вероучение, изучавам. И питаме учителите, има ли разлика между децата, които учат вероучените и които не учат вероучените? Вика, огромна е разлика. Огромна, ние виждаме учители, че и разлика проблема. И една тук в четвърто училище изгледа, че е руси. Така мекко говори, мякко. Душичките им са други. На тия, които учат вероучение, душичките им са други. Даже казва, някои родители се оплакват, а бе, какво ги учите тия деца, бе, почакай да ни правят за милашки. Татко, много си груб с майка. Майко, жената трябва да слуша мъжа, така пише Библия. Жената трябва да се покорява. Ти откъде знаеш? Ние вече учиме вероучение. И така, отдавна го проумеха румънците, че трябва да се въведе вероучение и те ни изпреварват и ще ни изпреварват всички останали. Обаче тук се води жестока война от нашите атеисти, да се въведе вероучение, но да учим будизъм, да учим ислям. Ние сме християнска държава, 80 години, 80% от българите са се идентифицирали като християни, православни католици и протестанти. Какъв ислям, какъв будизъм? Ако искат, който иска да се учи будизъм? Ама не в училище. Искат сега да се върне в училище тук. Това йоги, рейки, йоги. Но това е само гимнастика. Не е само гимнастика. За тая гимнастика има послание. Има сатанински послания. После тия деца ще почва да пищат
или ще отидат да търсят психиатър. Това ще се случи. Това е истината, ние трябва да им я кажем. И слава Богу, че един свещеник и монах е там от Сливен, излезнал с в интернет с едно възвание към нашите управници да не допускат тая голема грешка в училища. Защото това ще е опасна. Не изключих телефона. Питанка от Кюстендил се обажда. Знаете за нея, някои от вас, някои не знаят. Това е една жена, която беше алкохоличка и пушачка. И беше стигнала до там, че живееше само с коняк. Значи една чаша коняк сутрин, една обед, една вечер. Ни хлеб, ни вода, нищо. И цигари, една кутия цигари. Лекуваха я по болниците, лекуваха я в Топотол, там има такива за алкохолици. Болница за лечение, нищо. Лекуваха я с игло оборка и обредиха голова. Аз съм свидетел с тия, пазете се от тия игло оборка, не те истични лъжи. Моя пряк началник Георги Петков се казва. Стъпил на криво, на тротоара си изключил влезе. И започва да ходи на иглообождане в Люмин, има някакви китайци, някаква фирма. И му казвам, наборе, ние бехме набори с него. 34-та година. Не ходи там, ще те повредят китайци. А, много ви е добре. Лягам вика по време и оттам ми слагат разни игли по гърба и му става по. И какво става с търка? Ами вика, не е добре. Един ден идва началника на отдела, плащат ни и вика, вземи парите на заплата на Георги Петков и ги занеси у дома. Бе, подобни. Защо? Кой е станал? Ти не ще види. Отивам аз там, влизам вътре, жена му отвори, той лежи и плаче. Пълна парализация. Резултат на това и глобор. Аз се пенсионирах и той, брат Христо, знае ми, потопството на един колега, започна да идва нашето събрание, той вика, знаеш какво стана с Георги Петров? Какво? Еми, премина си почина. И целиха го. И глобожданията там. Бягайте от тези източни истории. Бягайте, не се подлагайте на тези неща. Ама това е научно, ама нищо не е доказано научно. Тук в България имаше конгрес по акупунктура и аз четах доклада на един китайски академик, такъв лекар. И той пише в доклада си. Не се заблуждавайте от иглообожданията, може да се повлияе някаква мигрена, нещо, но да се лекуват ракови образования, да се лекуват диабет или други, това са абсолютни лъжи и измами. Това е фалшива пропаганда, само за да може да си купуват книгите, хората и да... Ето това го казва. И когато на мен ми предлага майор Николов, държавна сигурност, ето ти
литература, за иглобождането ти литература, за не знам какво, ако станеш природен учител, ние ще помагаме, ще пазим. И аз му разказвам за този академик и той, а, той като академик да много знае. Викам, ти като си полицай, повече ли знаеш от него? Той, това му е работата на академик, това учи, това учи. Ето ще дадем Лазарев, викам, знам и за Лазарев. И Лазарев казва, не може с екстра сензорно лечение да, ако се изцери образованието ракво на едно место, то се появява на друго. И той го казва, Лазарев казва, защото има кармична зависимост. Човека има карма, говори той за източната религия, за карма. Ние имаме наследствие на векове. Какво трябва да става? Екстрасенсите говорят за освобождаване от наследствена обременност. Така, нали, бил толкова енергии и от по-оздравяване. Няма да става. Защото дори да се махне някоя болест, тя ще дойде друга. Защото грехът не е простен. А за да се прости греха, трябва да се изповяда, да признаваме, че сме грешни и да не се повтаря. Признаваме си греха, това и това сме правили. Освобождаваме се и така Фиданка дойде при нас, ние се помолихме една кратка молитва, на другия ден отива на работа, тя работеше в барманка и казал, той шеф е и казал, разложил чашата с коняк при нея, цигарите до нея и тя казала, шеф е, до тук са, номера ли ще ми правиш, няма номера. За съжаление, нейният мъж закъса нещо със здравето, сега сина ѝ иска да се моли на Сине Христос и отиваме ние в техния дом и ще взима една книга там, Питър Петър, брошур. И вътре, в тая брошура, гнусни клевети по адрес на Света Родова. Гнусни клевети. И в училищата са препоръчали на децата, първи, втори клас, да си купат Хитър Петър. Родители внимавайте какво четат децата. И като влезе тая книга в дома ви, влиза мерност. В дома ви се чудите какво ставате. Преглеждайте какво четат децата ви и внуците. И ние казваме, бе, Фиданке, какво е това, защото отде да знам, бе, отде да знам, че тази книга пише такива мерности тук. И сме говорили вече по тия теми за шестото клеймо, шифъра на Леонардо, по-милата съботи, до един брат Стефан да се молиме за сина му, защото има психични отклонени и жена му има психично отклонение. А той ми се обажда по телефона, брат Петър, ще ти доведа, ще ти донеса шестото клеймо, ще ти донеса шифъра на Леонардо, да видиш какви работи пише там. И Евангелието вика на Юда, ама не дай да ми ги носиш, няма да вплетнат в къща. Изхвърли ги, не ги четите. Не, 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 ние сме длъжни християните всичко да знаем. И сега дойде. То не е знание това. Това не е знание, това знаеш лъжи, измисли. И той си казва там, това са литературни измислици. Измислици, ама защо си си литературни измислици с нашия Господ и Спасител? С него ли си прави този литературни измислици? И задачата е да се присмеят на... Затова, ако имате тия книги, изхвърлете ги по-бързо, защото ви носят проклятия. И ако има и други, от този род очиствайте домове. Ако искате, като се молим, да има резултат. Сега, ние няма да имаме специални такива тържествени събрания. Имате думата, ако искате да прославите Бога, ако искате да кажете нещо, ако искате брат Патрико да кажеш нещо, протестът започва пост, 8 септември пост,
Това поста не е само да не ядем и да ядем, нали? Пост на храна, това друг е нагре с нас, защото той е поста. Значи, когато се прави акофунктура, се разрушава нервно ядро, съвършено божествено нервно ядро. Как няма да се парализира човек? Това нервно ядро е център. По него минават нервни импулси. Да. Това е вид междинна станция. И как с тази игла ти ще възстановиш нещо? Ти го разрушаваш. Ти го разрушаваш. И става парализация. Абсолютно е невъзможно да се случи. Че, иглата е и проводник. Иглата е и проводник. Не трябва да, да се събрява от това нещо. Да. Ема, те казват, не трябва да бъде златна ли? Там има ионен... Тя действително е по-добре да е, примерно, на... Сребърна или златна. Ама не да се бърка вътре. Ама кой като върти там, да. Това е разрушава. Нерва не може да се бърка, защото има ионен обмен. Най-малко разкъсва оплетката на обмен. Както добре. Ама това е съвършена божествена структура. Как ще я разрушава? Да, колко е измислено? Висша структура. Брат Христо ме подсеща за акупресурата да спомене. Ако сме против пресурата, да, значи ще сме против масажа. Не. Значи това е съвсем различно нещо. Казвам го съвсем различно, ако не е повлияно от тези буддистки философии и вярвания. Ако си е масажиране, ако си е, разбира се, има... Ами ако гони същите тия точки, ето казва... Те точките не по източно му и по буддистки установени, а установени от анатомията. От анатомията си има определени места, които... Така, които места са добри за масажиране, за да се подобри кръвоснабдяването, да речеме, на нервните системи, на влакната, на разклоненията, където той казва ядра, където са възлите, да бъдат кръвоснабдени по-добре. Голяма част от болестите са много силно свързани с лошо кръвоснабдяване на нерви и точки нервни, и ядра нервни, окончания нервни. Знаете ли, например, че ако, аз го знам от опит, болетува ми черния дроб и усещам усилена болка долу в ходилата, на определено място. И понеже бях много изтощен, баща ми започна да ме масажира там. Подобри се положение. Започнах системно всеки ден да прави този масаж. След това така започнах да се въздигам. Разбира се, то не е било само от това, но това ми помагаше. Но Господ го даде да го усети точно къде е и да направя тази връзка, защото аз чувствах, че има връзка от тук до там. Точно от този принцип за тези турмалини, за които говорим една прекъсна. Не е турмалин. Не е турмалин. И точно на този принцип са тези неща, за които е било лекарство. Ами да, лягаш едно легло и долу ходи една каретка с едни рамки, които са от някакви камъни. Някакви камъни те обработват. Ама да, но знаеш, че едни подложки. Аз разбирам, обаче, че тия са магнитни, някакви полета. Няма никакви магнитни. Ей, не знам. Сега, казвам го това нещо от опит. Казвам го от опит, защото знам, че и той знае, че има връзка. Естествено, че всеки орган има връзка с нервите. Да, и когато имела, примерно, болето, единия крак и се схваща и проблем. И чувства по нерва, тя поне има представа малко от анатомия, и чувства по нерва как нещата се влушават по линията на нерва. Това, което му казват старите баби ишиас, има един такъв нерв, ишиатикус, който по-отгоре започва и се върви надолу по кръка.
И когато горе към гръбначния стълб се получи прищипване такова, може да се схване целия кръв. Ама това е, защото няма кръвоснабдяване там. Да има нещо друго. Толкова няма нерви и няма да има болка. Защо се влага анестезия? Да, болката, защото това се обещава, че има проблем. Брат Жоро, посетихме брат Лазар. Плюс това нервната система е аларма за заболяване. Не знам какви бяха проблемите, но Лазар ходеше на 4 кръка. От това е така. Нито сме оправили масажи, нито иглообождане, нищо. Помолихме се в името на Исус, Сатана освободи гръбнака на брат Лазар и Лазар стана. Лазар стана. Е това е. Да се молим и за имела, брат Петре. За имелата, хора, четири. Другия понеделник пак ще влиза в болница. Сега хвала някакви дрехи и са платнали ръцете. Ела, весело. Весело и ти беше откарал. Всички такива приказки, които ви чух, за масажи, за акупунктури и това, значи това изцеление има две страни – духовно и физиологично. Обаче това, което казваш ти, че духовното е над физиологично. Така се го обяснявам. И как става духовно? Нали това говорим. Изповяда си греховете и се моли Боже да ти прости греховете и той те изцелява. Така става. Да ти прости греховете и затова ние говорим и тук да се очистят домовете. От околта литература, дали ходим по врачки, по баячки, по екстрасенци. Защото ние сме свидетели, вие сте чули, нали знаете за Елена Зайчева. Вижте какво е културата и образованието. 30 души, професори, доценти от Софийския университет отиват при Пенка Михайлова. 30 души. Качват се на един автобус и отиват Плевен и била не знам къде. И тя нареждат си и казват, всички до един да се съблечат до кръста горе. И дамите се смущават. Знаете кое е това? Контрол. С тая заповед да се съблечат нищо друго не, само да хваща контрола. И те почват да се покоряват. Професори, доценци се покоря, там е и майорците. Обаче около нея води гардове, яки момчета, вика, събира парите, под колко лева беше, не помня, 30 лева на човека. И след сеанса на тия 30 професори всички получихме подобрение. Подобрение. Но след 20 дена всичките сме болници. Всички отидахме болници. И хора там знаят историята, нали, какво получават. Разболява се от псориазис, разболява се от диабет. От диабет, един куп болест. Ето го е резултата. Защото това е духовна война. Много е хитър му кажа, че даде леко подобрение. Мъйничко подобрение. Да. И ето получихме, също и Павел. Отидах там на камичетата, вика ми стана по-добре, ме по-добре. А сега къде си? А сега къде си? А ние християните нямаме работа и от тия кръв камичета. Имайте предвид, че New Age води война срещу християнството и задачата му е да бъде унищожено християнството и за мен и за ерата на Водолей. И в много болници има техни хора. Голяма част от масажистите са техни хора. Да знаете, масажистите са с тия иглообождане, акупунктура, акупресура. Но аз съм ви казал за една такава масажистка, която се парализира. Младост едно, блок едно, блок едно. И когато отидах при нея да се молим за изцеление и погледнах в библиотеката и бяла и черна магия, Ванга, Дъно, не знам кои там, викам, какво правят тия тук? Ти християн, да, вика, аз съм от Евангелска 50-та църква.
Къде ходиш на царя? Ми вика на запчет. А ти тук какво правят? Еми да видя как стават нещата. И също, ако пресура, ако не знам каква, ако фактура там. Искаш ли да станеш облагал? Искам. Е това нещо всичко. Трябва да, да ми ги дадеш и аз да ги пусна там печка да ги изборя. Взимай ги. Взимам ги, аз положи ги в един плик, да ги гориме. Молихме се за нея и тя се надигна и стана. Отиде да прави кафе, аз съм седнал на масата и те са в един такъв плик съм ги наредил, зад мен за стол. Пихме кафето, аз си тръгнах, отивам на Булина Ливада да горя тия книги. И ги оставих, казах на някой там, абе, сложи ги печката и ги изгорите. И отидах към Абона и се върнах. Викам, я да видя какво да не ми. И като се върнах, търса бяла и черна магия, няма Ванга, няма. Това няма. А други книги стоят. И какво да правим? Минаха 2 години. Тая сестра, която ме заведе, дойде пак и каза: брат Петре, оная масажистка от Младо Сено пак се е парализира. Ама викам, знаеш ли защо? Знам. Когато ти си пил кафето, тя си е вземала бела и черна магия и ги върнала обратно. Е, какво? Какво ще направи тя става бела и черна магия да увреди някой сиромак, някой човек? Да му направи зло, този човек да се разбори. Казвам ви го, защото внимавай. Една сестра там в Света неделя, вика, брат Петър, ела ти покажа нещо. Кажи, ами една сестра, вика тук, много мила сестра, усмихната, мила, добра, и даде едно бурканче, вика, с варено жито. Погледни го. Гледам аз бурканчето отдолу, жива. Сестра ли е тази? Сестра ли е? Внимавайте! Една сестра се молиме там. Много години се разболява жената с един пастун и идваше там на Голина Ливада. Отидахме да се молиме за нея и казва: моля се, викам, Господи, откъде ми дойде това зло? Откъде ми дойде? От цветето. Ма какво може да има в цветето? Дигни цветето и го извади. Тащам цветето, вика, изваждам го така заедно с това, отдолу жива. Откъде имаш това цвете? Подари ми го една сестра. Ама каква е сестра? Това сестра ли? Сестра! Затова бъдете, бдете и молете се и бъдете внимателни с тия неща, защото оттам страдам. Сега ние се молим и за Имела, се молим и за други хора. Бъдете, вярвайте, че Господ върши чудеса. Аз само ще разкажа за Марина. Тук ли да излязам? Излай се тук, ела. Или е тук? Тук ли? Да. Понеже брат Христо е имал нещо като водителство, че трябва да се изповядам конкретно. Греша за лягана като турмалиновото легло, нали така, брат Христо? Беше казал, че си имал водителство да се изповядам греха за турмалина, за лягане. Да се молим, да? Да, да се помолим конкретно. Искам да кажа, че октомври месец аз ходих по незнание, не знаех. Мислях, че е нещо обикновено, като раздвижващо легло. Ходих 7 пъти. След което получих страшна атака от дух на страх, която продължи ден-два, но аз въобще не си дадох сметка от какво се получава. След това, по Божие допущение, въобще не се отваряше врата вече да ходя на този турмалин. И декември месец започна да ми гори тялото. Януари месец вече пак по Божие допущение ме удари много сериозно дух на страх, както си стоех и почнаха да ми тракат зъбите. Оттам започна едно безпокойство и сега все още съм в процес на освобождение и на изцерение. И ходейки при брат Петър няколко пъти на молитви, там Бог допусна да разбереме, че един от конкретните проблеми е бил този турмалин. Масажите върху леглата, аз стъпвах върху едни плочи, които са с
не знам как се казва, като някакви като будилчета, които раздвижват ходилата. И ми изгоря левия крак стъпалото и стана нещо като лилаво синьо петно, което не се махаше един месец. И това е било също предупреждение. И сега в последствие, когато продължавам да се моля всеки ден и ден и нощ, защото ми е допуснато почти да не мога да спя нощно време, спя по 2-3 часа, тази нощ въобще в 7:30 заспах за 2 часа и половина, много трудно и мъчително. И колкото повече се моля, толкова повече се открива, че до мен е допуснат някакъв дух срещу психиката ми, който ми създава изключителен дискомфорт и нощем не може да се спи. И когато почна да се моля, той отстъпва. Когато се молихме при тебе, самият дух на страх отстъпи, но нещо срещу психиката ми се случва в процес, който сякаш демон, който го усещаш, иска да те влуди, да те вкара някак да те упояват и да те довършат. И той ти вкарва и картината в ума, просто напада много брутално. И аз съм в постоянна молитва и затова изповядвам пред вас, че това са страшни неща, опасни с такива масажи въобще. По гръбначен стълб, точкови масажи. Аз въпреки, че по незнание го направих, сега съм в такова назидание и моля Бога за пощада и затова изповядвам тези неща. И ако може да се помолим за пощада и конкретно Господ да ми прости за това, защото е много страшно, аз се плаша. Ами вижте, спомнете си какво става в Израел. С израелтяни. Когато минавам по край някой народ, Бог ги предупреждава. Не вършете нищо от това, което правят съседните народи. И като почват, те се облечат и тръгнат по техния къл и после мор в Израел. Мор! Измират човеци 20 хиляди, 30 хиляди. И тогава се сетят. Защо? Ето за това. Какво представлява това упование на формалин на руското чудо и китайско чудо? Упованието. Ами това са идоли. Упованието. Това упование на... Нямаме нищо против, нали, официалната медицина. Ами официалната медицина се заплете с тия работи. Също тия лекарства, какви беше това? О, това е магиатрическо. Ами също и с хомеопатия. И като отидеш при лекарът, той първата му работа вика, искаш ли хомеопатични лекарства да ти изпиша. Ама не ти искам хомеопатични. Защо? Защото те са във връзка с фирми. И явно получават нещо, лекарите, когато ти изписват такива лекарства. Не се съгласявайте. Не може една капка отвара от някоя билка, разтворена в една цистерна да те изцели. Не може да ти. Това са... Това е източното също учение на самовнушение. Внушаваш си, че тая капка ще ти изцели и тая билка. Ама това самовнушение действа до някъде. Сега Петър Димков, нали, аз го познавах, говорил с него и той неговите книги пише. Днеска съм по-добре от вчера. Повтарай по 10 пъти. Днеска съм по-добре от вчера. И аз познавам такива хора, които повтараха всеки ден. Днеска съм по-добре. Даже имаме една сестра, Камелия се казваше. Тя по 500 пъти го повтаря. И повечето от тия хора измреха. Дето повтараха, че днеска са по-добре от вчера и умреха. Е, какво са по-добре? Значи той трябва да го вярва, че това днеска ще е по-добре от вчера. Това са източни религии на самовнушение и внушение. Има значение самовнушение. Има значение и лекаря да ти каже, абе не бой се бе, днеска си по-добре, ще се оправи. И ти да му повярва, че ставаш по-добре. Това си има значение. Ама това не може да ти лекува. Трябва да те пипне лекаря, хирурга, да ти удрежи там, да те заши и така нататък. Така че бегите от тия източни увлечения. Нема полза. Нищо да кажа. Тук частта от плана на Лукави е внушението да замести молитвата. Да ангажира вниманието. Ти да се внушаваш, че си по-добре и знаете, че те ги подиграват по Америка, но това много се разпространи там. Нищо негативно да не изговаряш. Само добре мисли, само добре чувства сам. Това е добре.
да нямаш лоши мисли, да нямаш лоши думи, да не говориш, да не вършиш лоши дела, грешни мисли. Само добре, само позитивно, само, а не може само позитивно, защото ще се сблъскаш и удариш главата некъде и позитивното до там, или се спънеш или нещо. Така че Библията не говори само, Бог е само любов, не е така. Библията говори нещо друго. Той говори нам чрез пророците, знам Езекиил и Йеремия. Аз съм Господ, който наранявам и аз съм Господ.